И тогава реших, че окей, имотите ще са моето нещо, но ще го правя по мой начин. Почнах да развивам една платформа за недвижими имоти, бунтарска, различна. Ходих на компютърни клубове, матрицата се казваха. Докато си играя на редовните игри, с които си играех, реших да вляза в сайт за обяви за работа. И си намерих работа. На 14 години бях Dancing Stars, където трябваше да ме използват като статист. Едно от момчетата, който беше асистент, не се яви на работа в съответния ден и те попитаха има ли някой желание, който да го смени. И така всъщност започнах в телевизията. В един момент изкарвах малко повече от учителите. Вече на 18-19 години аз бях на такава позиция, ръководих екип от 50-60 човека. Един от най-гледаните известни клипове изобщо на планета Пайнер на Галини Джена "С мене да вървиш" е всъщност моя дебютен клип, тъй като чистих къщи, правих търновъри в Америка. Видях, че всъщност това е много хубав бизнес и всъщност направих едно от първите Airbnb-та в България. Какво би посъветвал някой, който иска да купи имот на зелено? На много места съм казал, че аз не съм фен на покупките на зелено. Какво ще се случва с пазара на имоти с еврото? И според мен е... Добре дошли в Органично. Подкастът, в който разказваме истинските истории на хората зад успеха. Днес ни гостува човек, който спокойно може да бъде наречен брокерът на инфлуенсърите и инфлуенсърът на брокерите. От режисьор на музикални видеоклипове, през директор продукция на "Като две капки вода" и X-Factor, до един от най-успешните брокери и предприемачи в недвижимите имоти с над 180 000 последователи онлайн. Николай Шопов. Ще говорим за неговия път, за преходите между толкова различни светове, за силата на личния бранд, за това как се изгражда доверие и успех в социалните мрежи. И разбира се, няма как да не засегнем пазара на недвижими имоти. Ники, много ти благодаря за това, че изобщо се чуваш и в смисъл, че прие поканата. Кала, аз също много ти благодаря за поканата и ми е много приятно в твоето студио, в твоята компания. Нямам търпение да си поговорим за всички тези неща, които изреди. Благодаря. А за зрителите да кажем как структурираме подкастите. Първо преминаваме през целия път на госта, после за майндсета си говорим, след това за социалните мрежи, как си ти помогнали да стигнеш до тук и разбира се за сферата, в която си така от доста години, недвижимите имоти, прямо госта, нали, която е сферата. Има таймстамп за хората, могат да скипват, ако са запознати с теб, понеже ще минем през историята ти и да стигнат до там, където им е интересно, така че ако искаш първо да тръгнем от това, като дете, имаш ли нещо още от тогава, което те насочи към сцената, към телевизията, към недвижимите имоти? Много, много готина структура, между другото, много ми допада и смятам, че всеки един разговор, за да бъде добър, освен стойността на госта в него, е и именно структурата. В детството това, което си спомням, понеже е много интересно при мен, че аз нямам много спомени от детството. Те са много откъснати и са така в различни етапи, но това, което си спомням е, че имаше едни... нямахме тогава компютри. Не, че било чак толкова отдавна, но нямаше тогава толкова компютри, или поне нашите нямаха възможност да имаме компютър. И ходих на компютърни клубове, матрицата се казваха. И докато си играя на редовните игри, с които си играех, всички си играехме тогава, и изведнъж реших да вляза в сайт за обяви за работа. И си намерих работа. На 14 години бях и даже на 13 мога да съм бил, пък после навърших 14 и намерих работа в една автомивка и почнах да работя там, защото преди това трябваше да баба ми или майка ми да ми дават парички, за да мога да ходя в този компютърен клуб. Аз исках да си купа компютър. И така всъщност започна моята работна кариера. Работих още от 14 годишна на една автомивка, после видях, че на другата автомивка, малко по-надолу на улицата, плащат повече. Плащат май повече, или поне така си мислих. Отидох там, работих и там. След това реших да стана сервитьор. Как ми дойде тази идея, не знам, честно да ти кажа. Сервитьорската професия ми се отрази много добре на фона от работата в автомивката. И така малко по малко стигнах до момента, в който вече всъщност се докоснах до телевизията и съвсем случайно попаднах в едно предаване, тогава шоуто на Азис, по TV2, където търсеха хора за клакьори, платена публика. Да пляскат. Да пляскат. Да. Пляскаш и ти дават 7 лева, там 40 минути, дават ти 7 лева или колко беше, не си спомням точно. И всъщност така започнах в телевизията.
След това... Тогава ли ти грабна интереса телевизията или... Това ли беше момента или... Ами да, аз винаги ми е било много интересно. От малък си спомням как с майка ми гледахме Big Brother и всяка вечер неотлучно това предаване много ме впечатляваше. Винаги съм харесвал телевизията, но да имам шанса да бъда там, да бъда в публиката на предаване, беше много вълнуващо за мене. И в един момент всъщност се получи така, че ме извикаха за друго предаване. Тогава Dancing Stars, където трябваше да ме използват като статист. Примерно да застана на масата на журито или на марката за водещите, където да нагласат осветлението по мене. Yes. И всъщност тогава пък супер случайно извадих късмет и едно от момчетата, които беше асистент, не се яви на работа в съответния ден и те попитаха има ли някой желание, който да го смени. Тя асистентската работа не беше нещо по-различно и така всъщност започнах в телевизията. От тогава вече всичко нататък е магия. Спомням си един конкретен момент, в който започнах работа в Dancing Stars, бях асистент, трябваше да беля етикетите от шишетата на водичките и примерно 3 палета доставят за целия сезон с шишета и ние там 2 дена само белехме етикети, но няма да забравя първия ефир. Беше много впечатляващо. Васил Найденов и Лили Иванова откриха първия концерт на Dancing Stars 2008 година с тогава Тодор Колев и Радост Драганова бяха водещи. Аз съм много маничък, но съм част от това предаване и няма да забравя, когато отброяваха секундите 5, 4, 3, 2, 1 и влязохме в ефир. Това нещо, което изпитах тогава като емоция, тогава още не си давах сметка кое е еуфория, кое е страх. Да. Определено това чувство на еуфория ми се запамети и тогава просто се роди тази огромна страст. Mm-hmm. И така малко по малко тръгнах да се изкачвам по стълбичката. Ще преминем през стъпките. Преди това ми е интересно, така през гимназията, кога започна реално тези работи с автомивка, сервитьори и така нататък? Тоест понеже гимназията е много изграждащ период за много хора, какъв беше този период за теб? За мен беше много тежък период гимназията. Не мога да кажа, че съм бил от най-социалните деца, тинейджери. Имах приятели, но беше особено. Не бях и най-добрият ученик, признавам си. Поради факта, че просто от много малък почнах да работя. И разбира се, сега тук не че толкова е имало нужда аз да работя, по-скоро моето желание аз да изкарвам сам пари и да се втурна по-бързо в живота на големите ме побутна аз да работя докато уча още в гимназията. И всъщност имаше моменти, в които аз вече работех на много хубави длъжности, в хубави предавания. В един момент изкарвах малко повече от учителите. Нямах много голям респект, за което съжалявам, като се върна сега от гледна точка на ден днешен. Но пък учителите успяваха и се умяваха да все пак да ми повлияят добре, да ме респектират по някакъв начин и да ми предадат знанията, които са ми необходими. Така че успявах да балансирам това да работя и междувременно училището да върви добре. И въпреки, че бях сравнително лош и непокорен ученик, аз завърших примерно на матурата по български език, изкарах отличен 5,51, което за мен е голяма гордост при положение, че аз работех много често. Аз имах изключително много извинени отсъствия. Някакви такива лимити, които в ден днешен сигурно няма да ти позволят да завършиш тези извинени отсъствия, но аз просто работех. Тоест започваш да работиш в телевизията още когато си ученик. Така ли? Точно така. Аз няма да забравя любимия пример, който бях надраскал с един спрей по блока Big Brother, после го задрасках, написах Big Brother 2 и вече примерно на втория Big Brother някой път като свършвахме ефир, понеже студията са в Нови хан и много се бях сприятелил с Ники Кънчев и Ники Кънчев ме оставяше с колата до вкъщи, защото бях по път и беше като една сбъдната мечта, някакъв там пиклю на 16-17, да не обида тук, защото сега годините са различни, вие сте много по-осъзнати, развити. Глупости, в смисъл на 16-17 да работиш в телевизията
Да, и като се замисля за годините тогава и знанията, които аз съм имал, аз наистина бях един пиклюк, който не знам, буквално аз на 17 на 18 години вече бях и на ръководна позиция. Не знам хората как са ми го гласували това доверие. На каква позиция си бил 17-18? Ами, бях вече стейдж менеджер. Стейдж менеджер е човека, който реално е режисьор на терен. Той е връзката, комуникацията между много различни звена. Например, за едно живо предаване, като България търси талант, стейдж менеджер е човека, който е с слушалките, комуникира с апаратната, с актьорите, с участниците, с водещите, с реквизиторите и трябва всъщност да направи така, че всичко от цялата тази логистика да бъде събрано на едно място в точния момент и това в жив ефир. Всяка една грешка, нали, я виждат милиони. Тогава се гледаше телевизията още повече и е доста отговорна работа. Мисля, че вече на 18-19 години аз бях на такава позиция, ръководих екип от 50-60 човека и много хора не вярваха, че съм на тази възраст, че даже ми искаха, няма да забравя, Кирил Киров, Кико, той вече е продуцент на много предавания на Маги Халаджан. Той не вярваше, че аз съм на тези години и искаше личната карта, за да се увери, че аз тогава съм на 18 или 19 години. Добре, супер. И завършваш училище 18-19, нали? Университет или телевизията да останеш без университет? Какво избра ти? Понеже аз лично не съм запознат. Да. Какво би дал като съвет на хората, които искат да се занимават с телевизия и така нататък? Аз никога не съм имал кръстопът, между другото, за това дали да има университет. Добре. Някакси, докато стигнах, вече като минах 12 клас, никога не съм имал съмнение, че аз трябва да имам висше образование и че трябва да следвам пътя, защото в момента аз съм доктор по национална сигурност, доктор на науките и продължих този път и реално не знам, това беше моето разбиране за как стават нещата. Аз все пак, въпреки че неглижирах гимназията, въпреки че бях лош ученик, осъзнах, че това е нещо много важно. Избрах за мен най-добрият университет в София. Това е Нов български университет. Там записах, разбира се, кино и телевизия. Защо най-добрият университет за мен? Защото Нов български университет ти дава свободата да решаваш дали искаш изключително много да учиш или да имаш малко повече свобода, но отново да имаш немалко знания, среда и всъщност да живееш най-яките ти години от живота. Сега, за мен най-яките години от живота в студентството бяха всъщност бригадите в Америка. И моето студентство е разделено на две. Едното беше, че имах възможност и попаднах в не само попаднах, аз го създадох и всъщност създадох един проект, който се казва Нещо търсачи. Това беше студентско предаване на Нов български университет, което се излъчваше по Българската национална телевизия. Супер. Което беше много голям... Какво е било, да ми го опишеш като концепция? Тогава го наричахме магазинно предаване. Именно има 5 рубрики в него. Имахме новинарска рубрика, която показва новините от студентския живот. Имахме културен афиш, културна рубрика. Имахме интервю в студиото. Имахме известна личност и имахме скетч рубрика, където актьор прави различни скетчове. Реално аз първоначално бях режисьор на това предаване, впоследствие станах продуцент, впоследствие то се повидоизмени, станах и по едно време водещ на него, но всъщност най-ценното и най-готиното беше, че по време на студентските ми години аз не само, че се учих на някакви неща, аз ги практикувах и практикувайки ги, аз създавах среда и на други млади мои състуденти да работят и всъщност да се учат, защото няма нищо по-ценно, ти много добре го знаеш, от това да практикуваш това, което учиш. Защото тази сухата материя, тя е до едно време. Другото, практиката е безценна, както и занаята. И всъщност беше много яко, защото аз имах нали знаеш, във всеки университет има студентски съвет. Аз всъщност имах офис в университета. Почти през цялото време на моите студентски години аз имах офис, той беше до студентския съвет и той беше офиса на предаването Нещо търсачи. И това е много яко.
във втората част на студентството, всъщност тя не е втората, защото то е паралелно, просто летата ходих на бригада в Америка, нещо, което силно препоръчвам на всеки един студент, който учи и има възможност да го направи, въпреки че си спомням, че имах един приятел, който учеше медицина и въпреки това успяваше да ходи на бригада, така че всичко е възможно. Това беше много яко. В смисъл, това ме научи, бригадите в Америка ме научиха на истински труд и истинска дисциплина. Да, нещо, сигурно. Което до тогава аз не бях развил много добре, защото всичко бях изградил сам. И когато изграждаш сам, аз винаги съм можел да работя, но примерно до 19 годишна възраст не ми се е налагало да работя нещо, което аз не искам или не ми харесва. А дисциплината е именно това, да си постоянен и да правиш нещо, дори да не ти харесва. За бъдещето. Точно така. Да. Аз просто имах някакъв огромен късмет или пък, може би целенасочено съм го намерил, не знам, но просто съм попаднал в една работа, дето аз не съм се чувствал, че работя. Нали, в телевизията аз не съм се чувствал, че работя, защото то ми беше толкова интересно, толкова забавно, толкова готино. И така. Супер. Преминаваме през студентството, бригади и така нататък. И какви са следващите стъпки? Да преминем просто през целия път на този TV период, за да... Да. Как се издигаш реално по стъпалата? Сега тук идва друг голям момент. Примерно Америка винаги е била много голяма мечта за мене. Бригадите ми показаха един тотално различен свят, мечтан свят, или поне така бленуван до тогава. Именно, нали, американската мечта, това да се развиваш в Америка, аз занимавам с кино, с телевизия, музикални клипове, мечтата, нали, да се реализирам в Холивуд, да пробвам. И тръгнах и по този път. И всъщност се оказа, че тръгнах първо по пътя, искам да живея в Америка, как мога да го направя? Всички знаем, нали, да се ожениш или дори да се омъжиш, защото в Америка това е законно и хората го правят, за да получат документи. Сега, това е истината. Аз бях намерил вариант, но в един момент си казаха, не е това моето, аз искам да го направя наистина един ден и не бих се... В смисъл, не ми е толкова зор. Аз в България си имам работа, имам си репутация, работил съм на ебати яките места. Подкаст сме, не сме вече телевизия, ще слагаме пегили. И в крайна сметка се оказа, че въз основа на нещата, които съм постигнал в България, аз мога да кандидатствам за специална виза, която е за хора с специални постижения в областта на изкуството, в случая като режисьор и продуцент. И тогава гилдията на американските режисьори и продуценти пък разпознаха това нещо и ми одобриха тази петиция. Аз изкарах такава виза и планирах, нали, да остана и да работя в Америка. И след бригадите. Това беше неуспешно. Поради... Сега тук, нали, говорим си за хубавите неща, ама те в един момент на един млад човек му се случват и кофти неща. И примерно тогава бях, не знам на колко години съм бил, но 5-та година, нали, 4 години бригади, след това реших да замина. По-настоящем вече бях, между другото, директор продукция на X-Factor. Но въпреки това, че идваше нов сезон и в България имах много хубава бленувана работа, бленувана, смисъл, винаги съм си мечтал. Това е, ако, нали, аз съм започнал като асистент продукция, което е най-ниското или тъй наречения къбелист. Да. И изведнъж отивам на най-високата позиция, която е директор продукция. Над нея само изпълнителен продуцент и продуцент. И тогава нали, продължих по пътя си в Америка и заминах. Но тогава ми се случи един инцидент в България, който всъщност отключи в мене едни състояния на тревожност, панически атаки и тогава такива моменти на несигурност, които не бяха ми се случвали до сега и до голяма степен това ми отряза тези криле, които някак толкова години въз основа на моите успехи, късмети, голямо желание и хъс, изведнъж ми се случват едни неща, които аз не съм подготвен. Поне аз нямах и тази
ако щеш, култура или дори информация какво се случва с мене, защото то е много страшно. Нали? Изведнъж почваш... Нали, много неприятни моменти са това. Ако искаш да кажеш какво нещо се е случило или... Имах един инцидент, една катастрофа, която просто беше много така травмираща за мене. И като нали, млад човек малко заметох под килима и съм окей, жив съм, здрав съм, продължаваме нататък. Но не точно така се случват нещата в реалния живот. Да. И много я заметох под килима и си продължи всичко, но всъщност това беше една обица на ухото, която пък ме накара да трябва да опозная и други части от себе си и всъщност да се справя и с тези абсолютно нормални явления на човешката психика, като нали, тревожност, паникатаки и така нататък. И това нещо всъщност много ме приземи, буквално ме приземи и се прибрах в България, където пък вече след тези 5 години на бушуване в Америка и търсене на различни варианти, тук малко бяха се охладили нещата, а пък и моят мироглед се беше променил. Върнах се към работата в телевизията, но тя вече не ми беше толкова интересна. Нали, работата на директор продукция е малко повече организационна. Тя е да ръководиш хора, не е толкова в креативната част. Някак си не успях да превключа и да се задържа повече в креативното. Да. Направих 1, 2, 3 клипа, обаче и там има много проблеми. Това е много къртовска работа да правиш клипове. Да, ти ми беше споменал, че си правил клипове на едни от най-големите звезди реално в България. Ако можеш да споделиш. Абсолютно, да. Снимал съм клипове за Галин, за Джена, за For Magic, които бяха всъщност победителите от X Factor. Един от най-гледаните известни клипове изобщо на планета Пайнер, може би в топ 10 или в топ 5 дори на Галин и Джена "С мене да вървиш", е всъщност моя дебютен клип, което е още по-якото. Да. Но не беше тази работа за мене. Това трябва да си много талантлив. Аз не смятам, че съм чак толкова талантлив. Аз съм много креативен човек, но чак толкова талантлив да си режисьор на клипове и да не ти пука. В смисъл, това е голям гърбуч да работиш тази работа и всъщност за какво работиш? За един хонорар, дето не е и толкова голям, като го сложиш на цялата картинка, колко много труд хвърляш. Ти много добре знаеш, занимаваш се с всички тези неща, с креативност, с видеомонтаж, с обработка, с заснемане, знаеш колко много труд се хвърля и когато той не е оценен добре, определено в смисъл, тогава, ако не снимат с теб, ще снимат с 10 други, които чакат. Винаги ще дойде някой по-нахъсен млад, който да подбие цената. И просто осъзнах някакси, че това не е нещото, което ще ме направи богат. Аз всъщност, защо искам да съм богат? Защото на първо място съм от нормално семейство. В смисъл, не сме имали възможности. Не мога да кажа, че сме били бедни, но просто не сме имали възможности. Аз имам много мечти, много цели, които искам да постигна, за които ми трябват пари. Да. И така дойде всъщност този голям крах на една възраст около 24-25 години, в който аз до сега съм имал подем, имал съм страхотни позиции, моето мнение е било търсено, искано, работил съм на различни места в телевизията, мечтаната работа и изведнъж осъзнавам, че цялото това нещо нито ще ме направи богат, а пък може и дори да не мога да си изкарвам прехраната от него, защото всъщност кой взима парите в тия случаи? Тези, които са продуцентите. Да. А за такива няма много място в България, защото знаем, че тук бизнеса е... ограничено е. 6 милиона души сме. Не е Америка. Много. Точно така. А тогава, държа да отбележа, този бум, който е в момента в социалните мрежи, го нямаше. Аз ако тогава, примерно, бях направил клиентал, щях да пръсна. Съвсем сериозно. Да. Със сигурност. Да. Но тогава нямаше кой изобщо да ползва тези услуги. Никой не го интересуваше това. Още беше в зората. Не знам на коя година е било това, но... Няма значение. Да. Не е било много отдавна, но не беше, знаеш, социалните мрежи, сега тук последните години са
Добре, и настъпва този крах и какво минава период, в който си почиваш или веднага решаваш, искам да се занимавам с имоти, с недвижими имоти, да развивам тази дейност. Ами не е имал момент, в който си почивам, в нито един момент, независимо колко зле съм се чувствал или какво се е случвало, никога не съм си почивал. Винаги съм търсил, винаги съм се борил и винаги съм искал нови предизвикателства. Случи се така, че междувременно, паралелно, докато се случваха тези бригади, аз малко по малко почнах да инвестирам в имоти, като всъщност започнах в началото да помолих, успях всъщност да убеда родителите ми, че имайки един имот, той е определен асет, който тогава не ни носи достатъчен дивиденд, а би могъл да носи по-голям. Видях, тъй като чистих къщи, правих търновъри в Америка, видях, че всъщност това е много хубав бизнес. В смисъл не да чистиш къщи, а да отдаваш имоти чрез Airbnb, чрез Booking на краткосрочни наеми. Успях да убеда семейството и всъщност направих едно от първите Airbnb-та в България. Сега дали е било първите, не в България, в София, но беше едно такава, още не беше толкова популярно, както е сега, нали, това в момента е абсурдно. Тоест, убеждаваш вашите заедно да направите тази стъпка. Точно така. Към да придобиете имот, да го... Не, той си е наш. Ваш имот да го... Те да ми се доверят и да ми го... Ама по много умен начин. Не е просто дай сега ще го правим. Ще ми го предпишете, ще стана собственик, защото аз тогава си инвестирах всичките 20 кусор, 5-30 хиляди лева или там лева, които бях изкарал от втората ми година от бригадата. Да. А това са сериозни пари, които аз съм правил на ден по 2 двойни смени и съм работил къртовски, за да ги изкарам. Да. Защото факт е, че си изкарваха страшно много пари от Америка, но тези пари си изкарвах с много тежък труд. Да. Много тежък труд. И правя го това нещо, то стана успешно и така всъщност малко по малко сестра ми всъщност се занимава с интериорен дизайн и покрай нея, покрай това, че видях, че всъщност работи и започнаха да ми стават много интересни имотите. Исках да взема втори апартамент, мислих си, че мога да взема апартамент под наем и да го преотдавам. Последствие разбрах, че това не е добър вариант и си казах, добре, ще си купа. И така, купих си. Пак, който търси намира, страшно добра сделка, много голяма оферта. Купих си един имот, реших да го обзаведа, да го оправя. И така, 1, 2, 3. Случиха се нещата. Станаха ми имотите страшно интересни. Потънах още по-дълбоко в тази материя. Започнах да се уча, започнах да чета. Сдружих се с хора, които разбират от имоти, експерти, адвокати и малко по малко се случи така, че осъзнах, че това ще бъде моето бъдеще и аз ще се занимавам с имоти. Като тук сега съм откровен с тебе, по-скоро намерих нещо, което ми отговори на въпроса. Ето това може да ме направи богат. Да. И да ти носи удоволствие. И да ми носи удоволствие, разбира се. И какво... Сега, ако трябва да съм честен, колко удоволствие ми носише в началото, че пък и сега, но аз си го направих по мой начин. И всъщност сега ми носи удоволствие, но ти ще видиш, като стигнем до там, защо. Преди да продължим с епизода, искам да благодарим на нашите приятели от Work and Share, които ни предоставят това страхотно място за запис на подкаст. Ако и вие искате да стартирате свой подкаст или търсите пространство за креативна работа, попълнете формата от линка в описанието. Предоставят само студиото за заснемане, с техника, ако желаете, и дори могат да поемат целият процес и вие само да дойдете, да седнете и да се фокусирате върху посланието ви към аудиторията. Добре, а почваш в агенция, нали, такава, за недвижими имоти, или почваш сам да търсиш как да си направиш собствена агенция и да си брокер? Започнах в агенция, една от най-големите, започнах в Явлена, където работих точно една седмица. Една седмица ми беше необходима, за да разбера, че по никакъв начин това не е моето, че корпоративно изградената структура на една такава голяма агенция по никакъв начин не може да удържи човек креативен, свободолюбив като мене. Въпреки че това, което получих в агенцията, беше наистина много добро. Те са едни от най-добрите на пазара.
Просто това не беше не беше моят път там. И тогава реших, че окей, имотите ще са моето нещо, определено те са, но ще го правя по мой начин и по моите правила. И тогава започнах да развивам една платформа за недвижими имоти, бунтарска, различна, новаторска. Не успях, не се получи, беше неуспех веднъж, втори път, трети път. В целият този процес научих много, още повече. Сдружих се с още повече хора и така малко по малко започнах всъщност да давам тази добавена стойност на клиентите, от която те имат нужда, и така се превърнах малко по малко в много добър брокер. Отворих собствена агенция. Трендимо. Трендимо, да. Трендимо. Ами да, имах и друга агенция преди това, но сега актуалната е Трендимо, където съм в съдружие с моят съдружник Мухамед. И всъщност ние в момента сме една много добра структура с изключително добри брокери, които работят за нас. Развиваме се и преди всичко най-важното за мен през целия този път беше ние да бъдем различни. Това, което правим за нашите клиенти, наистина да дава това, от което те имат нужда, и да бъдем различни, да се промени нещо малко поне в тази негативна нагласа на хората към брокерите. И какво е това реално според теб? Какво е различното във вашата агенция? Ние пропуснахме един много важен период. Аз се лутах в имотния бизнес много време, 2-3 години, докато разбера какво точно и как ще се случва. Добре. До преди 2 години, буквално до преди 2 години, аз горе-долу се лутах, защото преди 2 години започнах и създадох моя личен бранд. Всъщност всичко се довежда до там. Защото докато нямаше моя личен бранд, аз усещах, че тази професия е нещо, което ми е интересно. Да, ще ми донесе пари, но не го усещах като нещо, което да ми доставя удоволствие. Mm-hmm. И така всъщност, създавайки личния си бранд, успях да съединя двете несъединуеми неща, няма така дума знам, но двете неща, които не могат да бъдат съединени, а именно креативността, телевизията, режисурата с недвижимите имоти. Да. Нали, в този целият процес аз трябва да кажа също така, че записах и магистратура, която е национално сигурност и право. Учих много, четох много, за да мога, нали, и дори тогава ме гледаха странно и са такива, кино и телевизия, режисьор, какво право, какви имоти, в смисъл тези две големи крайности. Аз си го разбирах в главата и така в един момент се случи така, че всъщност успях да открия всичко около личния ми бранд. Сега пак приятел ми помогна, мен много ми допадна, даже първоначално, когато създадохме личния бранд, то трябваше да бъде за тогавашната платформа, която правих. Защото никога допреди това на мен не ми е хрумвало, че аз мога да застана пред камера. Защото винаги съм бил зад камера. Да. Ето, примерно Евола, ти още от самото начало заставаш и пред камера. Но аз винаги съм бил отзад. Винаги съм бил режисьор, монтажист, видеограф и така нататък. Никога не съм си представил, че аз мога да застана пред камерата и да говоря. Абсурд. А вътрешно явно съм искал, защото сега много ми харесва. И така. Всъщност, да, какво се случи? Историята е такава, че почнахме да градиме този личен бранд за тогавашната платформа, която аз развивах. И в един момент този мой приятел каза, защо не го направим за тебе? Дай да го наречем с истинското му име. Ти си много по-интересен. Ти си правил това, познаваш този. Защо не е за тебе? Ти си личността, това се търси, това се гледа. И аз съм такъв, добре, айде да пробваме. Няма да забравя чувството на тази среща тогава, когато говорих с него и той ми говореше тия неща. Тук вътре едно чувство на нещо между много голяма несигурност, страх и всъщност, ако си дадеш сметка, много, много еуфория. Чувството мога да го сравна, разбира се, толкова години по-късно мога да го сравна с това чувство, когато беше първия ми ефир. Само, че тогава беше чиста еуфория, защото тогава още не знаех какво е страх. Да. Защото знаеш, еуфория и страх, те са много, много близки като усещане в тялото. И това чувство ми даде всъщност, даде ми да разбера, че съм на правилния път и дори да е страшно, може би точно това е правилното нещо, което трябва да направя. И така, ето вече 2 години по-късно, моят личен бранд е един от най-разпознаваемите на пазара на недвижими имоти. Видеята са ми гледани над 26 милиона пъти.
Ето сега се връщам, цяла седмица бях коментатор в Нова телевизия. Случват се много хубави неща. Тренди му е факт. Да. Аз съм щастлив, защото има креативност в това, което правя и успях да внеса и да вкарам креативност в най-сухото нещо, а именно правото и недвижимите имоти. И често да ти кажа, аз ги виждам. Значи, откакто аз, защото преди мене имаше няколко човека, които правиха това нещо в социалните мрежи. Тези, които са нали, до мене в момента се нарежи, те са почнали доста по-отдавна, от когато аз почнах. Но след като вече моя бранд толкова бързо избухна и се утвърдих на пазара, сега вече всички брокери, всеки прави видеа, всеки прави клипчета, говори пред камерата, в колата и така нататък. Ама няма място. Ами осъзнаха стойността на това нещо. Да. Ако са идентични, както си ти, нали, с поредиците, ще да стегнем 3-7 въпроса, 5 любими неща и нали, имат опит с това нещо, има място, в смисъл. Вниманието на хората е неограничено, както знаеш в социалните мрежи. Абсолютно, да, аз изразих грешно, че няма място. Имам предвид, че просто е малко по-трудно да се позиционираш, защото тук сега искам да отбележа нещо много важно за всички колеги, които ме гледат брокери и всеки, примерно, ще има и много хора, които, нали, знаеш, те хората не обичат успехите на другите. Обаче, хората трябва да разберат, че това, което аз успях да направя в изминалите 2 години в социалните мрежи и чрез моя личен бранд, това нещо е плод на много години, в които аз съм жънал различни семена на различни места и то за да се случи, аз за да мога да вляза в домовете на едни от най-популярните личности в България, най-малкото аз съм бил и съм им държал ръката преди те изобщо да станат популярни. Така че това е един процес, който не при всеки може да се случи. Със сигурност. С Ники обсъждахме как социалните мрежи са му помогнали да изгради толкова успешен бизнес за толкова кратко време. Истината е, че органичното съдържание прави огромна разлика, когато е стойностно, ангажиращо и истинско. Наистина работим с ограничен брой клиенти и избираме само хора и проекти, на които наистина вярваме, че можем да помогнем. Така че, ако смятате, че сте един от тях, очакваме ви. Добре, искам да се насочим към майндсета, защото ментално, ако един човек е добре и физически ще е добре, това мога от малкия опит, малко години, нали, които съм на този свят да потвърдя. И ако ментално се пречупи, всичко рухва, може за винаги да рухне, а за няколко години със сигурност. Та мисълта ми е, първо да започнем, ако искаш, как си организираш деня, защото това е много важно. Съответно, имаш много неща, работа по сделки, работа с екипа да ги менажираш, сигурно не е лесно, естествено, и да снимаш съдържание в същото време за социалните мрежи и така нататък. Така че, да. Много важна тема. Изключително важна тема. Здрав дух, здраво тяло, това е ясно. Въпросът е, че ти си прав, ако ментално нещо не е окей, всичко може да рухне и това е процес, който не се случва за ден и за два. Може би най-важното нещо е човек да опознае добре себе си. Да разбира себе си, да разбира какво се случва както в тялото му, така и в психиката, да може да знае какви са му границите. Може би най-важното нещо, което аз съм пренебрегвал като по-малък, е, че не знаех къде са моите граници. Аз изобщо знаех какво е граница. И всъщност аз много години съм работил с терапевт. Нещо, което е много важно за всеки един човек. В България малко не е толкова разбираемо и така хората си мислят, че нали, ти трябва да си луд, за да отидеш на терапевт. Да. Не, напротив. Всъщност ние в днешно време дори да не ни е необходимо да ходим на терапевт, ние имаме целият този извор от информация в интернет, подкасти, различни истории, които хората разказват, книги. Да. Но ето, примерно, аз си признавам, не съм чел много книги, не съм гледал много подкасти, когато е било времето, път той тогава нямаше. Аз съм работил. Да. Докато не ми се случи да ми се наложи аз да почна да се образоваш. Да се образовам и не само, да почна да разбирам себе си. Да.
и да поставям тези граници. Така че, може би най-важното нещо е да си поставяш граници. Относно графика, при мене аз си имам по свой собствен начин съм организирал всичко в деня ми. Но мога да ти споделя, че при мене едно от най-важните неща, които ми помагат аз да се възстановя както психически, така и физически, е съня. И аз абсолютно откровено ти го заявявам, че моят график и всичко в работното ми ежедневие е ориентирано около това аз да съм се наспал добре. Така че моят ден започва късно. Често той започва след 10:30. Така предпочитам, така ми е по-удобно. Дори и вечер тренирам. Да. Избягвам сутрин да си правя срещи. Пробвал съм, примерно, да стана по-рано сутрин. Наистина съм много креативен и продуктивен сутрин, факт. Но ако това се случва само ако успея да си легна на време. Така че съня е нещо, което при мен е много Колко важно. спиш горе-долу? Мериш ли го? Имаше момент, всъщност мерих го, когато съм имал някакви проблеми с съня и примерно той не е бил постоянен. Вече съм си навлязал в биологичният ми часовник, който си върши добре работата и в момента, без да имам ето тази хубава гривна, която ти използваш, съм в баланс със себе си. Тоест без да ми е необходимо тези данни да ги анализирам. Но за да достигна до това състояние, аз много дълго време ги анализирах. Както данните за физическото ми състояние, така и много дълго време анализирах своята психика. Разучавах я, научавах различни неща за нея и успявах да прилагам където е необходимо граници, където е необходимо нови знания, за да мога да балансирам всичко това. Иначе около 8 часа гледам да ми се насвежа. Има ли някакъв това за съня. Аз мисля, че за 8 часа работа на ден, но най-вероятно е повече. Със сигурност. Виж, при мен моята работа никога не е била фиксирана. Да. Аз съм от този тип хора, в които ти ако ми фиксираш работата, аз не мога да живея по този начин. Да. Аз мога да седна да свърша. Ти добре знаеш, някой път ти пиша много късно за разни неща, защото не мога да не споделя, че аз работя с тебе и всъщност съм изключително доволен, но знаеш, пише ти някой път късно. Да. Може да свърша една работа в 12 часа, може да свърша в 2 през нощта, ако случайно съм буден, когато отида на купон, на парти, докато играя тенис, докато правя нещо, аз постоянно мисля. И тя моята работа не свършва, особено пък брокер на имоти, постоянно ти звъни телефона, независимо къде си, независимо какво правиш. Ето, примерно, аз много обичам, като отида в Гърция, не знам какво става, влизам, минавам границата и в момента, в който мина границата, се почвам, продавам един имот, втори имот, някакъв имот, дори съм забравил, че се продава. Хоп, ало, здравейте, какво става с това? Така че нямам работно време, работя нон-стоп, но работя по-малко. Да, добре. Има ли така конкретен навик или ритуал, който правиш преди важни срещи или преди снимки, да се успокоиш, да... Нямам в момента. Но... то не е нужно, понеже сигурно толкова си снимал, толкова срещи важни и така нататък, че в един момент ти става рутина. В един момент притръпваш, но това не е точно така. Да, ето, примерно, преди този подкаст не съм се вълнувал. В смисъл, вълнувам се, но не съм се притеснявал по-скоро. Да. Защото вече съм свикнал да застана пред камера. Няма много голямо значение. То се свиква. Но не правя конкретни ритуали, но е много важно как си почиваш. Аз, примерно, обожавам планината. Отскоро си направих една вила във Витоша. Един наследствен имот, който баща ми цял живот се опитваше да оправи. Не успя лека му пръст, но аз успях да довърша. И всъщност там регенерирам. Там си почивам. Обожавам работата в двора. Това да копая там, да се окалям, да посада нещо, да гледам как то расте. Това заземяване ми е много, много ценно. Да се разходя в гората с кучето.
това са неща, които много ме зареждат и рестартират иначе изключително натовареното ежедневие. Защото дори и сега след този подкаст, това да седа да ти разкаже всичко това те натоварва. Натоваря, да. И няма как нали, да не се случва това. Така че много е важно всеки човек да си намери своя начин, по който той да релаксира и да отпуска напрежението. Между другото, тук трябва да спомена, отскоро, от 2 години и половина, открих тениса, който се превърна в нещо, без което аз не мога да живея. Аз наистина се пристрастих към този спорт, към това, този отдушник, който се случва там, и наистина много е важно да се спортува. Аз примерно много обичам и да тичам. От време на време го правя, докато тичам ми идват най-готините идеи, най-гениалните идеи, които са ми дошли по време на джогинг. Да, това е. Добре. Мога да добавя, понеже аз съм малко такъв health nerd. Да, което е много яко. Да, примерно четох, че ако се разхождаш в природата, има звуци от природата и дори самата картинка на тази перспектива на природата ти увеличава продуктивността и невроните се свързват по-добре с 20%. Съответно, 20% не са малко. Това ти излиза после на края на сметката 20% плюс, най-вероятно, така че няколко хората го обръщат в това. Даже давам ти конкретен пример. Аз тази седмица всеки ден бях в телевизията на жив ефир и то в политическо предаване. Нещо, което натоварващо, страшно. Толкова да излезеш извън зоната си на комфорт, пък и тук добавяме емоцията, че за мен е толкова емоционално след толкова години аз да се върна от другата страна на камерата, да вляза в студиото, магията на телевизия, въобще много натоварено. Едната вечер, разбира се, можах да спа, но това е абсолютно нормално. Да. Не можах да заспа веднага. Да. Но, какво направих аз? Оставих колата и всяка сутрин в последните 2 дена аз ходех, понеже от моята къща като тръгна, имам 15 минути да мина през гората и си хващам рейса, който е за Златните мостове. Буквално това направих. И не мога да ти кажа колко много ме зареди това нещо, да чуя птичките, да се разходя, да стигна до едно место, да си хвана рейсчето и днес да не се натоварвам и с отвратителния трафик в София. Да, точно така. Като да добавя за тази тема за природата, че дори и хората да живеят в центъра на София, просто ако слушат звуци на природата, това е пак може би не с 20, с 10% да увеличи продуктивността, пак е плюс. И също за тези интензивните спортове, тенис, баскетбол, какъвто и да е интензивен спорт, са много добре за разтоварване, понеже когато дигнеш над определен heart rate, пулс, и съответно когато е такъв интензивен спорт, така че да мислиш как примерно бокс, да кажем, ти мислиш как да оцелеш. И няма тогава да мислиш за бизнес и така нататък. Тоест тези спортове са много важни да се разтовариш. Ти изключваш. Успяваш да изключиш, да. И аз, между другото, на тениса е единственото нещо, което в този 1 час, който го играя, успявам да изключа напълно от тия мисли деца в главата, които биха могли да са проблеми, работа и така нататък. Ти как успяваш? Откъде се инспирираш ти всъщност да знаеш, ти си толкова млад, а знаеш толкова много за тези неща? Това е супер, че го разпространяваш и е много добре хората младите хора да се учат, защото това са много важни. Кое те инспирира тебе? Още от доста малък почнах да слушам Хюберман. Не знам дали го знаеш, Андрю Хюберман. Да. Хюберман Лаб. Да. Там той е уникален просто. Кани различни гости. За глюкозата съм слушал много. Буквално за всичко, което ти казвам, съм го чул там. Отделно в YouTube вече са пълно с негови клипове. Съответно за хората, които не искат да слушат цели подкасти, могат да влязат в YouTube да му разгледат. Буквално той ме инспирира. Матю Уолкър е за съня много добър. Всички тези неща, хората могат да проверят и това е. Ти какво правиш за съня? За съня, освен че го меря с луп, сауна много ми помага. Сауна. Човек, обожавам. Това беше не наистина сауната. Сауна, значи като направя сауна, HRV, по което се мери най-голямата част от рекаварито на един човек,
извинявайте ме за чуждиците, но HRV-то със сигурност ми е 20-30% нагоре. Сега обаче искам да кажа нещо за сауната, извиня, че те прекъсвам, понеже Да. много млади момчета ни гледат, вероятно. А това е една особеност, която пък аз също съм нърд на тази тема. Както обичам да казвам, аз съм бивш хипохондрик, ако щеш ми вярвай. Но толкова много неща, свързани с здравето, съм си проверявал и тествал и така нататък, но аз ходех, примерно, в седмицата по 3 или 4 пъти на сауна. Реших да ходя да си проверя, въпреки че съм млад, да си проверя и да си направя спермограма. И всъщност първите изследвания не бяха много добри. И се оказа в последствие, че сауната, ако някой е решил, нали, да прави деца или поколение в този конкретен ден, не трябва да се употребява в този конкретен ден? Примерно 2 дена. И после те ми казаха, лекарите ми казаха тогава, спри сауната за един месец, за 2 седмици, ела да се изследваш пак. И го направих, никакви проблеми. Така че трябва да си има предвид, че сауната много е хубава, но примерно в това нещо аз съм чел, че за тези органи не е добре топлото и толкова топлото, така че... И за глава също е хубаво мен ме да се боли ползва. понякога, от това нещо. Примерно ако направя 15-20 минути сауна... А ползваш ли шапка? Не. Аз се преоткрих, скоро си купих шапка. От една верига, просто най-обикновената Може да казваш. От Пулс, буквално отидох за 15 лева си купих една шапка и от тогава просто се промени, понеже аз примерно много мразя да ми е лошо. И нали, знаеш, като седиш 15-20 минути, няма как то всичко, кръвта отива в главата, почва да топти и става много неприятно. Откакто ползвам шапката, е тотален геймчейнджър. Мога да седя и по 20 минути без абсолютно да се чувствам зле след това. Тя просто задържа по някакъв начин топлината и цялото тяло ти се стопля, но главата не се стопля, а все пак главата трябва да я пазим максимално много. Ще се чекна. За тази тема за Health Nerd, може да си говорим много, съм сигурен. Да. Но ако искаш да навлезем в основите реално на твой успех, поправи ме ако греша, социалните мрежи и как този личен бранд ти помогна да стъпиш и да изградиш вече и агенция. Защо реално защо започна да качваш в социалните мрежи? Започнах да качвам социалните мрежи, защото исках да бъда различен. Исках да правя нещо различно от това, което се случва на пазара на недвижими имоти. И всъщност винаги от момента, от който разбрах, че искам да се занимавам с имоти, аз исках да подобра начина, по който се случва всичко свързано с посредничеството на недвижими имоти. И какво по-хубаво от това, като имаш собствена трибуна, място, където мога да го правиш, а именно личния бранд. Това беше основната. Разбира се, сега ясно е, че всеки рекламира себе си, рекламира продуктите, които предлага, рекламира услугите, но примерно в имотите и конкретно в посредническата услуга като брокер на недвижими имоти, най-важното нещо е доверието. И то много трудно се изгражда, особено когато работиш с едни клиенти за пръв път. Те не те познават. Те не те познават като личност, като човек. И аз осъзнах, че чрез личния бранд това би могло да бъде много по-лесно. Защото хората по един по друг начин, когато си избират брокер, те трябва да му симпатизират, трябва да го харесват. И социалните мрежи именно това прави. Те скъсяват пътя на това доверие и скъсяват пътя на моите потенциални и настоящи клиенти да бъдат по-близко до мен, до моите ценности, до моите разбирания, до моята експертност, ако щеш, и до сигурността да знаят, че ако използват мен и моите услуги, моя екип, те ще имат една сигурна и успешна сделка, което всъщност е целта на всеки един клиент, който си търси брокер. Да. Тоест, те всъщност се запознават с теб през екрана, виждат, че си вежда в тези неща, в недвижимите имоти и всъщност една статистика, хората по принцип за да купят нещо, трябва да го видят минимум 7 пъти онлайн или където да било. Съответно, шанса да те видят 7 пъти се увеличава многократно, ако качваш. Това е интересна статистика. Да.
И тези пъти ще се увеличават с времето още повече, Че понеже... ще продавам имотите от първия оглед, даже повечето пъти. Тук не говорим за... Да, не говорим за просто имоти, пазар е различен. Да. Пазар е различен. В момента за един хубав имот се борят 7, Но говоря ти, примерно, 7-8 клиента. един човек, за да избере теб като брокер, той най-вероятно те видял немалко пъти, за да си каже, окей, Точно. постоянно го прави той, значи нещо работи. А и тук е много важно и друг момент. На хората не им се налага всеки ден да купуват или продават имоти. Точно така. Това е нещо, което му се случва на човек, може би веднъж, ако има късмет 2 или 3 пъти в живота. Средно, може би даже и веднъж. И чрез социалните мрежи аз ежедневно напомням на всички мои приятели, последователи и непознати, че аз съм брокер. И утре, други ден или след 5 години, когато им потрябва, те ще се седят. Това момче, дето снима там, прави интервюта по улицата и ги пита в поднаем или в собствено жилище живеете, или това момче, дето беше гост еди къде си, или това момче, което влезе в дома на Анелия 2 пъти. Момчето, което ще ми свърши добра работа с продажбата на моя имот. Засегна 37 въпроса. Как се роди реално тази идея? 37 въпроса са известни личности, да кажем за хората, които не са гледали, ще има линк в описанието за твой YouTube. И реално си интервюирал вече доста известни личности. Анелия, последната най-известна личност, Ивка Бейбе, Александра Богданска и може да изброиш още, ако искаш. Да, факт е, че в 37 въпроса съм снимал едни от най-популярните личности в България. Те първа предстоят и много интересни епизоди с още така изненадващи популярни лица и личности. Как ми дойде идеята? Всъщност идеята сама по себе си нищо не струва, но винаги съм искал да направя подобно нещо. Няма да скрия, че съм почерпил идеята от световния формат на 73 Questions на Волк. Само, че не исках моето буквално да е 37, исках друго да е и много време го мислих, накрая го измислих и после осъзнах, аз просто съм го обърнал. Но първоначално идеята... искаше да е 73. Да, всъщност, няма как да е 73 въпроса, защото 73 Questions на Волк е оригиналният формат. Да. Направих го 37 въпроса, защото първоначалната идея беше този формат да бъде само за социалните мрежи. И затова си казах, аз ще ги съкрата въпросите. Такъв формат в България няма, защото да не се направи. Свързано е с имоти, свързано е с популярни личности, личния бранд, супер. Но в последствие стана много успешна рубрика и всъщност сега рубриката не е само за социалните мрежи, тя е и за YouTube, като даже основният фокус всъщност е в YouTube. Да. Добре, кой ти беше първият гост? Първият ми гост беше Алекс Богданска. И всъщност, силно начало. Това е много силно начало, да, така е и сега аз не знам тук ще го кажа и пред твоите зрители, но всъщност тя не само, че беше първия ми гост, тя беше и мой клиент и всъщност там имаше един скандал между нея и бившия мъж Дани Петканов. Тя искаше да купи имот, който искаше да бъде на името на детето им, пък после беше на нейно и така нататък, но голям скандал беше. Всъщност аз бях този виновник, нейния брокер тогава, който и помогна за целия процес, за това тя да може да вземе информирано решение и всъщност да има цялата юридическа подкрепа и това да намерим правилния имот. И така, първият имот тя си го купи с мене и затова аз реших, че всъщност е идеален повод тя да бъде и моя първи гост в рубриката, което беше много, много значително и силно начало. Помниш ли първото си видео, което според теб е станало вайрал? Да, аз помня първите си 3 видеа, пуснати в TikTok. Дано докато излезе този подкаст да съм ги изтрил или да съм ги скрил на private, но ако някой му скролва до там, да скролва. Няма да забравя момента, в който ги записвахме. Между другото, още първите 3 видеа, те още тогава избухнаха. Но няма да забравя момента, докато ги записвахме, понеже аз толкова не можех да кажа една дума пред камерата, че буквално с оператора тогава, който ме снима, трябваше да записваме
изречение по изречение и сменяхме локацията, нали? Знаеш как в TikTok бяха, преди 2 години видеята бяха, нали? Искаш ли да разбереш, оставаш на друго такова, кои са трите най-търсени квартала в София. Примерно, и това го правим на 3 различни фона, за да мога да го съединиш, защото аз не можех да кажа едно цяло изречение. Да. И беше много трудно, но бързо се ушлайфах, почнахме да ги правим видеята, но да, дори първите ми 3 видеа избухнаха. Няма да забравя едно от видеята, което почна да набира някаква популярност. Аз си легнах да спа и нещо се събудих през нощта да отида до тоалетна и викам, я да отворя да видя. Човек, той имаше примерно 100 кусуро хиляди гледания. Чисто нов акаунт, 3-то видео. Да. И усетих едно такова чувство на много голям допамин и много се вълнувах. На сутринта ставам, то вече имаше 300 хиляди пък коментари, пък мен ме бяха последвали, откакто бяхме там 50 човека, изведнъж 3-4 хиляди човека. И буквално до 5-6 видео аз вече бях направил 10 хиляди последователи в TikTok. Много бързо се случи. Да. Но после от тия 10 да станат 20, паса 35, в момента е много трудно. Много трудно. Трудно е. Въпреки, че това постоянно повтаряме, че не е най-важната метрика в TikTok особено. В TikTok най-важната метрика е гледанията. Защото последвате хубаво, но после дали ще им излезе твое видео, зависи от колко се ги е ангажирал. В крайна сметка. Те нали, изваждат и статистики. Първо са watch time, т.е. колко са гледали от видеото, после дали са го гледали още веднъж, след това са лайкове, коментари и сейвове и накрая са follows. Да. Точно това ще да кажа, че лайковете са даже по-важна метрика, отколкото последователи. Точно така. Добре, и в момента, ако можеш да кажеш, колко процента от клиентите ти идват от социалните мрежи и колко от други канали, ако сте развили други канали или пък препоръки? Основният ми бизнес от много отдавна идва изцяло от социалните мрежи. Разбира се, при нас има много препоръки, много доволни клиенти, при мен специално. Имам такива клиенти, които доволни клиенти водят едни, па следващи, па трети. Имам една уникална история, в която от едни клиенти примерно правя вече 12 или 13 поредна сделка от препоръка, от близки, от едното, от другите и така нататък. Това е много яка история, която съм решил даже, че ще напиша книга за нея, която да е хем ръководство за брокери, хем да разкаже тази върволица от сделки, защото това е много важно. Но да, основният ми бизнес идва от социалните мрежи, изключително бързо се продават имотите. Аз за това и всъщност така и по този начин рекламирам своите услуги, защото хората знаят, че като дойдат при мене, бързо ще успея да им продам имота, след като се качи видеото. Ето ти знаеш. Какъв ти е рекорда, реално? За бързина ли? Да. Бързината и рекорда там е друго. Само да довърша, ти знаеш, ето вчера пуснахме едно видео, ти си ми го правил. Да. Избухна, има над 150 хиляди гледания в TikTok само. И нали, ти даже знаеш някой път всъщност какво се случва. Ние тръгваме да правим видео, ама докато сме направили видеото, аз съм продал имота от сторита. Да. И всъщност рекорда ми е, пуснах едно стори, бях си го направил, бях си заснел имота, ама просто си го накъцнах на капкът, някаква автоматична опция и сега това вече, защото ми е установен бранда и ме гледат много хора и само го качих на стори и вече ме бяха заляли с запитвания за оглед. Отидох, имах 3 огледа от едното стори, примерно след втория час, защото аз бях наблизко, можех да направя оглед, имах и ключ. И от първия оглед ме чакаха за депозит, от втория оглед ме чакаха за депозит, вече третия оглед им каза хора, вижте, те седат долу пред вратата, щяха да се бият, едно за банани се бият. И аз не знам какво направя, единия ме дава парите, другия иска да ходи до банкомат да тегли, аз съм такъв, чакайте, нали, не мога да реагирам. Разбира се, сега то не беше някакъв много скъп имот, беше хубав, изгоден имот, но пак. Така че бързичко се случват нещата при мене, но за да имам това оръжие в ръцете, именно нали, личния бранд, добре развит в социалните мрежи, съм положил страшно много усилия и ние малко по-рано в разговора ти ме беше питал, но
това да развиваш социални мрежи, да развиваш личен бранд, това е full-time job. Това е много трудно да го съчетаваш с останалите си ангажименти и е просто адски трудно. Аз до ден днешен има моменти, в които аз повече работя като клоун, както казвам, за да мога да създавам някакво съдържание и да правя видеа в социалните мрежи, отколкото като брокер. Именно за това аз много разчитам на моя екип и слава богу, имам страхотен екип, страхотен съдружник и много добра агенция, която се развива с супер даже ще така името и с супер темпове. Да, темпове, супер темпове. Агенцията е Trendimo. Да. Явно искам да си я кажа. Явно искам. Добре. Каза за рекорда. Няма как да не го засегнем. Рекорда за продажба на имот с социалните мрежи. Реално. За бързина. За бързина, нали ти казах, това е в рамките на 2 часа. Всичко те ми оставиха, даже по-малко от 2 часа, те ми оставиха капарото и това е. Да. Даже те първите го оставиха, вторите им казах, хора, съжалявам, това е положението, ходете си. Но имам друга интересна история, която е също от социалните мрежи и тя даже беше преди година и половина, като продадох един много интересен имот, изключително специфичен, който понеже нали, хората са много скептични, казват, примерно TikTok, те там хората са някакви малки деца, тинейджери, нямат пари, за какво ти е това, защо да го правиш и така нататък. И също аз го продавах този имот от TikTok, а този имот е много специфичен. 75 декара, рибно стопанство, за половин милион евро. Нали, малко абсурдно, дори да го качиш в TikTok. Защо да го правиш това нещо? Но всъщност каква е историята? Едно детенце на 10-12 години си разглежда TikTok, вижда го видеото, харесва му, защото много така хубаво говоря, нали, интересно там, някакви рибки, някакви неща и тате, ти нали искаш да си купуваш такова за рибки. Това всеки път го давам като пример. Като ми кажат, защо да качвам TikTok, там съм само деца, казах, няма ли да повярваш на детето ти? Няма ли да повярваш на детето ти, няма ли детето да порасне, няма ли този ученик утре да му купуваме имот в София или квартира да му взимаме и всъщност не е ли пък най-важно да работим именно с младите и да повлияваме положително на младите и на децата, а не само защото знаеш, че има и много неща, които не трябва да бъдат в TikTok. Да. Нали, може би най-вече тези лайф ситуации, които се случват там. Да. Да не говорим, че вече TikTok почти всеки втори възрастен има. В смисъл. TikTok е близо, мисля, че 3 милиарда вече хора, 3 милиарда, 3 милиона в България го имат, което даже е повече от Instagram, по принцип. Абсолютно. Добре, има ли така съвет, който би посъветвал брокерите, които се страхуват да излязат пред камера и съответно примерно мислят, че ще са като всички останали и така нататък. Съвет, който да им дадеш на тях. Сега, това е малко приятел към конкуренцията съвет, но все пак. Така, първоначалната ми реакция беше, моя съвет е изобщо не заставайте пред камера. Няма смисъл, ако трябва да съм откровен. Но, понеже знам, че хората искат да се развиват и трябва да има не само конкуренция. Аз нямам притеснение относно конкуренция. Аз имам по-скоро други притеснения, защото много колеги се хвърлиха да правят социални мрежи, защото трябва. Защото не се получава. Да. Тук е много важно. Социалните мрежи не са за всеки. Не всеки може да го изгради личния бранд, не всеки може да направи, не всеки може дори да седи пред камера и да му се получава. В смисъл, трябва да имаме една адекватност, която да може човек да прецени дали той би могъл да се справи с тази задача, да бъде интересен, да бъде полезен. И тогава вече аз мога да дам съвета. И съвета е именно това. Първо да си направиш една самооценка, нали, задължително да пробваш, да видиш как ще се получи, но междувременно да имаш и самооценка и реална представа за това какви умения имаш. Защото аз не казвам в никакъв случай, че съм най-добрия брокер. Има много по-добри брокери от мене и много добри експерти, които никога няма да ги видим в социалните мрежи. Да. Но такъв е в момента етапа от живота, в който живееме,
че хората ще си избират и в момента си избират именно много услуги, не само брокера от социалните мрежи, и ти да си най-добрия брокер, утре или след 5 години или 5 месеца ти вече няма да имаш толкова много клиенти, защото не си успял да се приспособиш към това. Да И достигнеш някой, до тях. който не е толкова добър брокер, но е добър в това да бъде в социалните мрежи, вероятно ще има повече клиенти от теб. Да. Така че... И нещо, което искам да засегна е, че постоянно, нали, го обяснявам и на наши клиенти, и на потенциални и така нататък, че ти по никакъв начин през живота си не можеш да достигнеш до 300 000 човека, да кажем, като гледания. По никакъв начин не можеш да ги достигнеш, ако всеки човек заговаряш. А т.е. силата на социалните мрежи са, че достигаш до много голяма бройка хора, чрез едно видео, сега, видео трябва да е уникално, за да достигне до толкова хора, знаеш, много се стараеш и за хук и така нататък. Виж колко струва имот, виж колко струва този имот, нали? Виж колко струва 300 апартамент и така нататък. Така че това се опитваме да достигнем и ти си успял много по-рано и много, много добре да го направиш, за което поздравление само. Благодаря ти, наистина си прав. Абсолютно си прав за това, че няма как да достигнеш до толкова много хора в нито една друга ситуация. Ето, аз много обичам да давам примера, понеже като видя, нали, сега той човек се разглезва. Аз като имам много гледане, някой път като видя 30 или 60 хиляди, съм такъв, 60 хиляди, сега това видео е много неуспешно, бе. Няма ли, много бе, кала, нищо не сме направили с това видео. 60 хиляди нищо не е. Ама сега искам да кажа на всички хора, дето ни гледат. Почти всички от, може би хората, които ни гледат, бяха на концерта на Ed Sheeran миналата година. И аз сега вижте този стадион с 60 хиляди и си представете колко много хора са това. Да. А и аз сега си представете 300 хиляди. Да. Това е ужасно много хора. Така че социалните мрежи са огромен феномен и няма как да достигнеш до повече хора. Хубавото е, че и рекламодателите вече го разбират това нещо, Да. повечето брандове, така че това е бъдещето. А смяташ ли, последен въпрос относно това, че социалните мрежи в един момент може да се изчерпят, да изчезнат и така нататък? Всичко се изчерпва, всеки се изчерпва. Дори този израз, както нали, виж как изглежда имот за 250 хиляди лева в София или евро. Това също се изчерпи. Всичко се изчерпва, всяка идея се изчерпва, но идва нови. Затова всъщност аз всеки ден неуморимо мисля какво ново да направим, какво различно да се направи, кое да е, нали, тая креативност. Ама тая креативност ни е много ценна. И тая креативност я притежаваме ние в нашето съзнание, в нашия опит и тая креативност я няма в ChatGPT, между другото. Да. Това го има в естествения интелект. По-скоро това е напълно ясно и че трябва всеки постоянно да мисли нови идеи. Но по-скоро въпросът ми е дали социалните мрежи като канал могат да се изчерпят. Както, примерно, телевизията в момента малко започва да се изчерпва. Не съм съгласен. Телевизията... Не съм съгласен с тебе. Добре. Моето мнение е, че телевизията... да, по-малко се гледа, може би, но много дълго време тя няма или изобщо не мисля, че ще залязва. Мислихме си, че повече ще залезе от това, което е в момента, но реално телевизията си продължава да бъде много, много гледана. Така че ето, примерно, телевизията аз не мисля, че ще умре скоро. Добре. Социалните мрежи не знам как биха залязли. Не го виждам. Това е... Ето сега, колко формати в YouTube формати, в социалните мрежи формати. Те първа има много да се развива. Там не мисля, че има как да залязат. Не го виждам. Ти, ако имаш нещо като... Ако ти имаш... Защото ти си доста по-експерт от мен в тези неща. Ти какво мислиш? Ами, според мен една социална мрежа може да се изчерпи, примерно Facebook, да кажем. Обаче се прехвърля фокуса в Instagram. Да. После се прехвърля в TikTok, виждаме сега. Да. После в YouTube и така нататък. Но Facebook ние по никакъв начин не я неглижираме. Ние всичките видеа ги качваме и във Facebook за клиентите, понеже достигаш до една друга аудитория, която иначе няма как да достигнеш. Знаеш, бабите имат Facebook, нямат TikTok най-вероятно. Да. Така че всяка социална мрежа ще има специфика, ще се появи нова, с по-добър алгоритъм
хората не могат без социални мрежи. В смисъл, има хора, които са без, но много са малко като бройка. Така че да, това мисля, че може да завършим с това за социалните мрежи. И последната тема, може би най-важната, за недвижимите имоти. И няма как да не те попитам какво ще се случва сега с еврото. Какво ще се случва с пазара на имоти с еврото? Според теб. Според мен еврото е много голяма тема и разбира се, тя няма как да задмине пазара на недвижими имоти. Ние в тази година, 2025, виждаме и в 2024 почти еднакъв ръст от близо 15-18% в цените на недвижими имоти. Това обаче, което се очаква от началото на следващата година, определено е охлаждане на пазара и цените ще се задържат, ще имат леки темпове на увеличение, около до 5% максимум, поне това, което се предвижда. Разбира се, никой няма възможностите на Ванга, за да каже какво точно ще се случи, но съм почти убеден спрямо моделите на други държави, които са приели еврото, почти съм убеден, че ще има сериозно охлаждане на пазара, няма да се пазарува така, както се пазарува в момента. И едно от най-важните неща, все пак тук сме в България, знаем какви са нагласите. За мен в момента е абсурдно покачването на цените, което е наистина много осезаемо. Дори от там, където хода на масаж, защото това е също начин, по който си релаксирам и най-вече и тялото ми. Днес получих съобщение, поради влизането на еврото, нашите цени ще се увеличават. Защо? Какво общо има влизането ни в еврото? Защо трябва да си повишавате цените? Това, което искам да кажа, е, че след нова година ще има много сериозна криза от гледна точка на това, че хората ще затворят малко джобовете и не се знае, ще са много внимателни с покупките. Това ще се отрази сериозно на пазара, чисто от психологическа гледна точка. Нали, сега всеки ще се оглежда, ще вижда какво ще стане, ще очаква може би някакво поевтиняване може би на пазара, то няма да стане по-евтино, имотния пазар със сигурност, но темповете на покачване на цените ще се забавят доста и докато се стабилизира всичко това от самия преход, ще мине известно време, в което смятам, че и сделките ще бъдат доста по-малко, отколкото са в момента. А според теб на какво се дължи сегашния ръст? Хората може би имат кешови резерви или пък пари, които не са в сивата икономика и съответно са искали да ги изсветлят по този начин или по-скоро страх поради прехода? И двете неща са определено фактор. Има много спекулации, много разговори по темата, че има много кеш, който трябва, нали, да бъде вложен някъде от сивия сектор. Има и доза страх. Много хора мислят, че имотите ще се покачат. Пазарува се много сериозно, защото имотите са определено нещо, което в годините се е доказало, че не губи стойност, а напротив. И хора, които имат пари, сега определено пазаруват. Един въпрос, който може би много хора се задават, е това как да изберат дали да са под наем или да закупят имот дали с ипотечен кредит, дали кеш и така нататък. Да, това е големия въпрос. Според мен истински богатите хора живеят под наем, поради проста причина, че могат това, което като стандарт на живот може да си позволиш под наем, би било много от по-висок клас, отколкото това, което можеш да си купиш. Но народопсихологията ни и така това, което ни е предадено от нашите баби, дядовци, изобщо от поколенията назад е някакво не тук при нас в България, може би по другите балкански страни, че нали, трябва да притежаваме имоти. Ние сме между другото от нациите, които най-много притежават имоти. 70-80% ли беше? Да, такъв е процента и нали, на всеки му е заложено така, че трябва
да притежава имот, за да бъде успешен, което няма нищо лошо, нали, за да може да го предаде и на поколението и така нататък, след поколенията след него. Това е много хубаво, но смятам, че ако искаш да живееш по-висок начин на живот и да имаш дори повече свобода, наема е идеалният вариант за тебе, но българите не мислят по този начин и всеки иска да си купи. Даже с тебе скоро водихме същата тема и ако се замислиш колко по-голяма свобода би имал, ако живееш под наем, защото утре не знаеш какво точно и къде би правил, доколкото като си купиш имот, това малко те бетонира, малко те слага в едни коловози, пък нали, после имаш ипотека и така и той живота е минал. Но няма нищо лошо. В смисъл, сигурност е. Това да притежаваш имот ти дава сигурност, както за себе си, така и за бъдещето ти семейство и поколения за напред. Добре, хората, които гледат и вероятно искат да закупят имот, какво трябва да знаят като разходи, какво трябва да предвидят, освен цената на имота, за да се придобият такъв имот? Това е много добър въпрос, между другото. И това е много от хората не го знаят. Днеска имах даже едно такова обаждане и се изненадах. Вероятно човека не търси активно имот и не знае и ме пита. Да. Разходите средно са около 7% и половина. Как са разделени те? Около 3% е брокерската комисионна, 3% без ДДС. Това е една такава стандартна комисионна в София. Има, разбира се, колеги, които работят и на по-ниски комисионни. За по-високи още не съм чул. Останалата част, ако приемем, че 3% е брокерската комисионна, останалата част около 4% и половина покриват всъщност местния данък и местния данък, нотариалните такси и таксата за вписване в агенцията по вписванията, като нали, за различните населени места има различен процент местен данък. Общо взето това са таксите, не са никак малко, нали, около 7% и половина, казвам около, защото нотариалните такси варират, местния данък също варира според района, в който се намира имота, но това е като процент такси, които хората трябва да си предвидят, но аз винаги съветвам, когато се използва примерно кредитиране, въпреки че банките отпускат голям процент до 85% от стойността на имота, аз съветвам хората да имат поне едни 20-25% самоучастие, за да може всичко да им е спокойно. Да не разчитат на тези, въпреки че много голяма част от хората така разчитат на ръба са и всичко се изчислява до последната стотинка. Хубаво е да си има поне 25%, че дори 30% преди да се втурнеш да купуваш имот. Тоест, ако един имот е 200 000 евро, понеже, не знам, средната цена сигурно е това, ти ще потвърдиш, трябва да си подготвят около 15 000 евро за допълнителни разходи. 15 000 евро само ще са ти разходите, допълнителните разходи. Да. Но ти имаш и самоучастие, което трябва да вкараш в цялата тази сметка. Да. Добре. Какво би посъветвал някой, който иска да купи имот на зелено? Какви са, да кажем, трите неща, които трябва да види преди това за изпълнителя, за строителя и така нататък, за да знае, че окей, това ще се довърши и ще бъде успешно? Аз не крия и на много места съм казвал, че аз не съм фен на покупките на зелено. Не ги препоръчвам на моите клиенти. По-интересен ми е вторичния пазар. На първо място поради факта, че когато ти пазаруваш нещо на зелено, има изключително много въпросителни. Най-вече, най-голямата е кога ще можеш да си ползваш имота. Кога ще можеш да влезеш в него. Сега, ако все пак човек е решил да купи имот на зелено, нали, тук не включвам тези хора, които инвестират. Тези, които инвестират в имоти на зелено, те са много добре запознати. И това да инвестираш в имоти на зелено не е лошо. Изкарат се много добри пари. Да не ме разберат хората погрешно. Но ако си first time homeowner или за пръв път си купуваш жилище,
и си решил да го купиш на зелено, трябва да предвидиш няколко важни неща. На първо място, купувайки това жилище, трябва да знаеш, че трябва да си приготвиш едни минимум 2 или 3 години, в които ти ще го чакаш, докато то стане. Трябва да провериш строителя. Има доверени строители, които са построили 1, 2, 3, 4, 5 сгради и на тях може да си има много по-голямо доверие. Трябва да се запознаеш с това какво ще представлява сградата, доколкото е възможно. Архитектурните планове, на какъв точно етап го взимаш, защото има много имоти се продават дори още преди разрешение за строеж. На мръсно-зелено. Да. Както го наричаме ние на... Тъмно-зелено. Тъмно-зелено. Не знам как да мръсно-зелено. Мръсно-зелено. Да. Това е когато дори нямаш разрешение за строеж. Т.е. строителя не е взел разрешение за строеж. Да. Но... Да, това е строителят ти е най-важен в случая, но има много неща, които могат да се объркат в процеса и дори и най-довереният строител може да има забавяне. Да. И в повечето случаи има забавяне. Ясно. Добре, да кажем, че сега ни гледат хора, които искат да се занимават с брокерство, да първо стартират. Ако можеш да дадеш един съвет на брокер, който те първо стартира, кой би бил той? И всъщност да кажем, ако си търсиш брокери, които те първо стартират или имат опит, но искат да сменят, да кажем, агенция или изцяло сферата, имате ли места във вашата агенция? Да. Моят първи съвет е да заповядат в Trendimo, да заповядат в моя екип, защото това ще бъде най-доброто решение за тях. Разбира се, извън майтапа, първият съвет на тези, които изобщо не са се занимавали с имоти и на всички хора, защото ние сме в момента в кампания, в която си търсиме нови брокери и нови хора, с които да се присъединят към нашия екип. На всеки човек обяснявам, най-важното нещо е да разберат дали тази професия е за тях. Има много млади хора, които започват, пробват, седат 2-3 месеца, загубват едно време и осъзнават, че това не е за тях, че те не са способни. Брокерската професия е много особена професия. Това е както много сладка професия, така и трябва да имаш една голяма палитра от качества, за да може да успееш. Ако мога да ги нареда по важност, на първо място ти трябва да бъдеш много комбинативен и комуникативен. Трябва да можеш да комуникираш добре с хората. На второ място трябва да си изключително адекватен като човек. И на трето място трябва да имаш знания. Знанията може да ги добиеш, но другите две неща не се случват толкова лесно. Не можеш да ги научиш за 1-2 месеца. И именно това правиме на всички интервюта, които ние провеждаме с хора, които искат да се присъединят към нашия екип. Опитваме се да разберем дали човека отсреща има тези качества, за да може да продължим нататък. Защото при нас ние правим и даваме на нашите бъдещи колеги много добро обучение, което е едно от най-важните неща. Но преди всичко ти трябва да притежаваш някакви качества и заложби в себе си, за да можеш да си успешен, защото иначе... Добре. Тоест, ако сега хората, като гледат и искат да се присъединят към Trendimo, могат да го направят как? Може да ми пишат в социалните мрежи, където и да е. Или в Instagram, разбира се, да. Или ако искат, могат и да влязат в нашия официален сайт, който е trendimo.bg и там да попълнят формата за кандидатстване, като определено в момента ние търсим хора и много бих се радвал, ако има млади, енергични, хора с желание, хора с опит, хора без опит, няма никакво значение, които биха искали да се присъединят към екип, който дава пълна свобода и всъщност смятам, че това е бъдещето в недвижимите имоти и вече тези големите корпоративни агенции, които са с много строга и консервативна структура, не мисля, че това ще бъде атрактивно за повечето млади хора. Супер. Мисля, че това беше един страхотен завършък. Ако искат да се присъединят, да го направят, няма да съжаляват, аз го казвам лично. Така че благодаря ти за отделеното време и така. Аз също много ти благодаря и за разговора, и за поканата, че бях част от твоя подкаст.